сме наследникът на Балкан Фарма. Ние сме Актавис. Това е историята на едно пътуване от 30 000 километра в търсене на прародината на българите. Пътят ни досега премина през земи, които в древността милиони българи са наричали своя родина. Срещнахме се с народ, който твърди, че е потомък на древните българи и че до днес е съхранил прабългарски език. Допуснаха ни до жертвоприношение на бог Тангра. Шиннандан, Борлашамарандан, Тура язызықла езі ерегенер шурандан, мен бұрғалықпа бірле бұрынма бекелден. Нұғайт бұш шабыр бұрде. Бұрде бұш шабыр. Бұр не деурат? Достигнахме до република, която и сега се казва Балкария, Кабардино-Балкария. Вървяхме по стъпките на хан Кубрат. Проследихме пътя на третият му син, хан Аспарух. Сега пътуваме през земите на втория Кубратов син, Готрак, за да се срещнем с следващия народ, който твърди, че е потомък на българите. Бяхме изминали над 7000 км от тръгването ни от България, когато навлязохме в земите на днешен Татарстан. В тези земи на границата на Европа с Азия, между река Волга и планината Урал, се намират трите столици на тукашните българи – Болгар, Биляр и Казан. Град Казан и днес е столица на Татарстан. В Болгар има 18 запазени древни съоръжения. Но ние първо ще посетим разрушения град Биляр. Когато пишат за Биляр, средновековните руски хронисти го наричат Великият град български или само Великият град. Защо са го наричали така, разбрахме, когато застанахме сред развалините на Биляр. Останките от жилищните райони във вътрешния град обхващат 116 хектара, а външният град е около 4000 декара, оградени от 3 реда укрепления. Заедно с предградията и незащитените райони, площта му е около 8000 декара. Такава огромна площ е респектираща дори за съвременните големи градове. Според археолозите, през 13 век, преди да бъде унищожен от монголите, Биляр е бил най-големият град в Европа и трети в света след Багдад и Константинопол. Действительно, во всем старом свете... В действителност, в целия стар свят, в целия средновековен свят могат да се изброят не повече от 10 града,
които могат да се сравняват по размер с биляр. Това е огромна площ за средновековието. Основните достижения на нашата българска археология през последните години са свързани именно с Биляр. Аз 20 години съм работил там и много обичам този град, защото даже в топографията той напомня за вашите български градове Плиска и Преслав. Биляр също се състои от вътрешен град и външен град. В центъра на вътрешния град е царската или ханската резиденция. Там е и сборната джамия, най-голямата джамия, за 1000 души. Онази средновековна джамия по размер превъзхожда дори джамията Кул Шариф, която се намира в Казанския Кремъл. Эту мечеть Кул-Шарифа, который в Казанском Кремле находится. Знаете ли, в този град ние проучихме занаячийските райони, металургичните цехове, гранчарските ателиета. Те заемат 5-10 хектара. Това са цели заводи за своето време. След като през 1236 година монголо-татарите опустошили Биляр, градът никога не се е възродил. Земята покрила руините и чак векове по-късно в един им край се появило селце, което носи името Билярск. Както великият град на времето, така и селото е разделено на две от река Черемшан. Но скромното село по нищо не напомня за миналото величие на последната столица на Волжка България. А заблатената река дори не подсказва, че над нея е бил сребърният мост, по който ритуално са преминавали българските войници, когато са се отправили на война. Но се оказа, че паметта е жива. В покрайнините на разрушения Биляр е оцелял свят извор, който и днес е почитан от мюсюлмани, християни и езичници. И днес имаше поклонници, макар че денят беше четвъртък, средата на работната седмица. От едната страна вода от свещения извор си наливаха мюсюлманите. От другата християните. Християните палиха и свещи. Една от жените ни каза, че палят свещи на това място за здравето на цялото семейство. И че тук идвали да се преклонят хора от всички националности и всички вери. По време на социализма властта наредила да се загради и затвори мястото, но хората пак намирали пътека да се промъкнат до тук и да продължат древната българска традиция. Тогава властта наредила с булдозери да се зарие извора, но той пак пробил. През последните години управниците на Татарстан решили, че вместо да се пречи на хората да идват на поклонение, е по-добре да облагородят това място в покрайнините на Биляр. Дори го обявили за резерват. Сега тук свободно идват поклонници и от съседните републики. Не бегай, это не страшно. Традицията датира още от 8 век, когато тук се заселили различни тюркоезични племена. Това са българите, предците на съвременните татари, както и сувари или савири, предците на чувашите, берсули, есегели и кумани. Когато дошли по тези места, те били езичници. И именно в чест на Тангра, в сряда, всяка сряда, извършвали жертвоприношение в чест на Тангра хан. А след 922 година, когато официално бил прият ислямът, тази традиция се запазила, но приела формата на Назир Байрам, Адак, т.е. изпълнение на обет.
Защото и в исляма има практика за жертвоприношения. За тях това не било ново и този обред се съхранил. И така хората идват тук. Ето, там виждате, правят жертвоприношение. Събира се целият род, приготвят храна, остават цял ден. Но това място не е само за жертвоприношения. Тук се обединяват хората от различни религии и националности, защото тук сега намират място и мюсюлманите, и християните, и даже езичниците. Ние разбираме, че само в единството, само чрез единението, може да се постигне мир и съгласие между всички народи. Аз така смятам. От извора започват 444 стъпала до върха над Биляр, където има паметник. Ще се изкачим до там, защото според легендата на този връх е била кулата, която 40 български девойки са продължили да отбраняват до последно, след като целият град е бил превзет от монголите. Забелязах, че колкото по-нагоре се качвахме, толкова повече парцалчета виждахме вързани по дърветата. Попитах двама дядовци татари какво означават тези парцалчета. А те ми отговориха, че парцалчетата ги връзват християните, за да им се опростят греховете. А те били мюсюлмани. Казах им, че в България съм виждал такива парцалчета да връзват и християни, и мюсюлмани, шиити. А у нас в България вот это делают мюсюлмани. Извините, это шиити делают это. Ние също сме мюсюлмани, но към кои се отнасяме? Към шиитите, навярно. Ние също сме мюсюлмани, но при нас такова разделение няма, по-моему. Вие връзвате ли ленти? А у нас это только... У нас вот, когда вот молится, так ведь, после того... Ние, като се молим, обикновено раздаваме пари или подаръци. Не връзваме У ленти. нас Абу Ханифейский. У них вот... Продължихме да се изкачваме и по средата на хълма попаднахме на езически дървен стълб. Подобни стълбове и подобен знак бях виждал нееднократно в Чувашия, при народа, който твърди, че е съхранил прабългарския език до днес. Дядовците мюсюлмани не знаеха какво е това и предположиха, че вероятно тук е погребан някой християнин. С всяко изкачено стъпало, парцалчетата от двете страни на стълбите ставаха все повече и повече. Накрая ни отведоха до паметна плоча, на която пише, че тук, в покрайнините на Биляр, е имало наблюдателна крепост, в която 40 девойки са се сражавали до последно срещу врага и са загинали. Тъй като се намирахме в Татарстан, на плочата не беше написано, че врагът, срещу който са се сражавали българските девойки, са били татаро-монголите. Пътеката ни отведе до паметник от черни камъни, изправени върху мястото, на което се е намирала наблюдателната кула. Хората идват на това място, обикалят камъните, докато мълвят молитви към боговете. Черните камъни над Биляр напомнят за най-голямата светиня на мюсюлманите – черният камък в Мека, около който се въртят по време на хадж. Двамата дядовци обаче бяха възмутени, че мюсюлмани правеха подобен ритуал и тук. За мюсюлманите най-святото място в света е Мека. Но не всички могат да отидат там, да обикалят черния камък и да се молят. Това трябва да се прави само там. Ритуалът се нарича хадж. Там е големият хадж, а тук малкият хадж. В книгите е написано, че само в Мека може така в кръг да се обикаля. Но не всеки може да отиде. По пътя наистина имаше много парчета плат по дърветата.
Но тук в гората около черните камъни бяха хиляди. Подобна гледка бях виждал на няколко места и в България. На шиитското светилище Демир Баба Теке и на староезическо светилище до Златоград. Но най-много вързани в гората парчета плат в България бях виждал в Странджа. На едно място наречено Инди Пасха. Седмица след Великден местните хора идват на това място, мият се на свещено изворче и оставят тук части от дрехите си. Те вярват, че заедно с дрехите оставят и болестите си на това място. Докато обикаляхме гората с парчетата плат, в Биляр хората бяха приготвили курбаните си. Повечето от тях изпълняват обещание. Например, бащата дава обет: ако сина ми се върне жив от Афганистан, ще направя жертвоприношение в Биляр. И го прави. Когато синът му се върне жив вкъщи, събира семейството и отива на същото място, където преди векове предците ни са принасяли жертви на боговете си. Оставихме руините на най-големия град на Волжка България и се отправихме към мястото, където река Кама се влива в река Волга. Там е Болгар, първата столица на тукашните българи. По пътя минахме край много качалки. Така се наричат помпите за добив на нефт. Земите на Волжка България в момента са най-големият производител на нефт за Руската федерация. Интересно е, че в друг район, в който са живели българите, брега на Каспийско море, също се добиват огромни количества нефт и природен газ. Но онези земи сега са на територията на Казахстан. А в Татарстан дори и по бензиностанциите ни напомняха, че наближаваме великия град Болгар. След векове разрушения, сега територията на града е заградена и защитена като исторически резерват. Още при входа на табели са описани по-важните дати от историята на града и на държавата. И първата година естествено е 632. Създаването на стара Велика България на хан Кубрат. От началото на 10 век арабските пътешественици започват да пишат за този град и от тях знаем, че още тогава и градът, и държавата са носили името Болгар. Най-подробното описание е от историкът Ибн Фадлан, който на 11 май 922 година пристига в Болгар като секретар на мисията, изпратена от багдадския халиф при царя на българите Алмуш. През тази 922 година Дунавска България е във времето на най-голямото си величие, а цар Симеон строява войските си под християнските знамена пред портите на Константинопол. По същото време във Волжка България цар Алмуш търси подкрепа срещу хазарския хаганат и я намира в лицето на арабския халиф. Цената, която трябва да плати, е да приеме исляма. Хазарите по това време, както и част от българите, които са били техни поданици, са изповядвали юдейската вяра. Били са евреи по вероизповедание. При приемането на исляма, царят на българите Алмуш, заедно с новата вяра, приема името на багдадския халиф Джафар. Точно както и княз Борис при покръстването си повече от половин век по-рано, заедно с християнството, е приел името на византийския император Михаил. Но цар Алмуш не взима сам това важно решение за приемането на исляма, а преди това свиква народен събор. Същата е била практиката и в Дунавска България. При особено важни случаи за сключване на мирен договор, за смяна на владетеля или на династията, се е свиквал народен събор.
Ние днес не знаем как българите са наричали това народно събрание, но гръцките хронисти го наричат конвентон, латинските конвентус, а на монголски е Курултай. Впрочем, освен владетеля и Народното събрание, в Първото българско царство е имало и своеобразно правителство. Това е Съветът на великите боили. Според едни източници те били 6, според други 12. За самия владетел се е смятало, че притежава свръхестествена сила, която дължи на висшето божество. Но когато владетелят загуби тази сила, например, когато настане глад, суша или наводнение в българските земи, или след тежко военно поражение, владетелят е бил ритуално убиван. Същото е било, ако се разболее от тежка болест. Тогава се е приемало, че боговете са вдигнали ръце от владетеля и той е трябвало да бъде отстранен, за да не пострада целият народ. И обикновено сакралното цареубийство е ставало чрез удушаване, защото се е смятало, че кръвта на владетеля е свещена и не трябва да се пролива. Това според старите писания се е случило с българския хан Дицевк, който ослепял. Също и с Телец и Токту, които загубили войни с Византия. А според едно сведение, такъв бил краят и на един от най-великите ни владетели – хан Омуртак. Дали такива са били традициите и в ранните години на Волжка България, ние не знаем. Защото няма съхранени писмени сведения за държавата от преди 10 век. Но е факт, че след като Дунавска България приема за официална религия християнството, а Волжка – исляма, двете държави тръгват по различен път. В Волжка България никога не е имало насилствено помохамеданчване и много от хората продължават да изповядват старите си религии, разказват местните историци. В Болгар е имало и християнски квартал, и буддистки квартал, но държавата се управлявала по законите на шарията. А градовете все повече започвали да приличат на търговските центрове от Централна Азия. Хората помнят, че през 922 година тук за пръв път ислямът е бил приет за официална религия от европейска държава и затова околните мюсюлмански народи смятат град Болгар за северната Мека и идват тук на поклонения. И до днес са се съхранили две от минаретата на първите джамии, едното от които е било високо 24 метра, колкото 8-етажен блок. От онази част, в която са живеели християните, и оттам, където са живеели китайците и монголците, немюсюлманското население, до тук, до джамията, са повече от 500 хектара. Бил е голям град. Да, много голям град. Ако го сравним с градовете в Западна Европа... Трудно е да ги сравняваме с Болгар, защото подемът на градовете в Западна Европа е чак през 14, 15 и 16 век. А този град се отнася към 13 век. Затова сравнението е трудно. Но Болгар е бил огромен. Само в града са живели над 50 000 души, а в областта били много повече. Когато Тимур нападнал града през 1361 година, само от околностите на града българите събрали армия от 50 000 души. Но според археолозите това далеч не е бил най-големият град на Волжка България. Според археологическите проучвания, в Биляр са живели около 200 000 души, а в Болгар около 50 000. Разкопките в Болгар продължават. Досега в града са намерени предмети от всички краища на света. Някои от тях са в музея на Болгар. В един от мавзолеите на Болгар са струпани и много надгробни камъни с надписи. Повечето от тях са на арабски,
но една част са на тюркски език с арабски букви. Най-ценните находки обаче не се съхраняват в Болгар, а в Националния музей на Татарстан, в столицата Казан. Именно там се премества столицата на Казанското ханство, след като през 1431 година руският княз Фьодор Пъстри разрушава Болгар. Там щяхме да потърсим още аналогии между нас и тукашните българи. Тук при нас се съхраняват материалите, които доказват непосредствената аналогия между намерените при нас ранни български материали с материалите от Дунавска България. Можете подержать. Вот. Это материалы Кабельского магистра. Това са основно керамични съдове. Това са материали от Кабилското градище от втората половина на 8 и началото на 9 век. Същите съдове има и в Дунавска България. Има директни аналогии. Това са най-ранните, типични материали от времето, когато българите са дошли в нашия район на Волга и са положили основата на бъдещата държава. Много характерна форма е стеснението към върха, широката долна част и специфичното гърло. Някои от подобните съдове от по-късния период имат и клеймо на дъното. А това в ръцете ви е характерен съд, типичен за самите етнически българи. Ако този съд при мен е повлиян от живота на българите в района на Кавказ, другият, с характерната си крушовидна форма, характеризира културата на самите етнически българи. Ето такива материали има в нашата колекция. Това също са ранните българи. Това е материал от по-късно време, от 9-ти, началото на 10 век. Тоест, от времето, когато волжките българи усвоили тази територия. Виждате как се променя формата на гърнетата. Този е по-близък до стария тип, а този е вече по-изтеглен и се променя цветът на керамиката, макар и гърлото и дръжката да са от същия тип и са близки по форма до класическите български съдове. А това гърне е оригинално с това, че обединява две черти. На приазовската керамика, мястото, където е създадена Велика България, и местните народи с орнаментацията, характерна за народите около река Кама. Тоест, идвайки на новото място, българите не били изолирани и влезли в контакт с местното население. Имало е смесени бракове и това е намерило отражение и в керамиката. Интересно е, че в детските погребения са поставяли съдове с типична българска форма, а в погребенията на възрастни са полагали съдове, които говорят за променена етническа ситуация. Но въпреки всичко, традициите на древните българи и на българите от Велика България, на хан Кубрат, тук са се съхранили непроменени в продължение на 150 години. И чак в 10 век започнала промяна непосредствено свързана с формирането на новата градска култура на Волжка България. Почти цялата експозиция на Националния музей на Татарстан е посветена на Волжка България. Един от уникалните предмети е това украшение с патица. Външният обръч е направен от мед, покрит с златно фолио, тънко 1/100 от милиметъра, а украсата е от 2160 златни топченца. Никой не може да каже как българските майстори са го направили преди 1000 години, без да имат микроскоп. Има и много златни и сребърни монети, сечени от българските владетели. Най-ранните са на повече от 1000 години. Много везни, мерки и кюлчета, защото държавата е печелила много от търговията. От тук е минавало северното разклонение на Великия път на Коприната. Идоли
от времето, когато предците ни са били езичници. Сребърни бижута, каквито видяхме в различни български градове. С идването на монголите във времето на Златната орда, много от уменията на местните майстори са били изгубени. По предметите може да се проследи как през 13 век сложните ювелирни изделия постепенно отстъпват място на по-прости украшения, но запазват българските си черти. Попитах професора, като се съди по артефактите, открити от археолозите, къде трябва да се търси прародината на българите? Мисля, че протобългарите, като много тюркски народи, имат корени в Сибир. Но къде? Боя се да кажа точно. Необходими са допълнителни изследвания. Не ни достигат археологически материали. Не всичко знаем и не всичко е изследвано в детайли. Може би бъдещите открития ще ни позволят да отговорим реално и конкретно. А какво бихте казали за хипотезите, че прародината ни е Алтай или Хиндукуш? Напълно вероятно. Напълно вероятно е, разбира се. Но трябва да бъде потвърдено с реални артефакти или чрез други изследвания, генетически или някакви други. Имало ли е в средновековието връзки между тукашната България и нашата България? Да, скорее всего были, правда, не напрямую, а косвени. Най-вероятно е имало, но не преки, а косвени. Традиционно некоторые маршруты... Защото някои от търговските маршрути са минавали през Волжка България до Унгария и оттам, вероятно, до България. Освен това, във Волжка България не са били само мюсюлмани. Имало е различни вероизповедания, в това число и християни. Особено силна е била християнската връзка с Кавказската Григорианска църква, защото е имало арменска диаспора поне от 11 век до епохата на Казанското ханство. Имало е и руски райони и във великия град Биляр, и в Болгар. Затова мисля, че именно на основа на християнското вероизповедание е могло да има такива контакти. Но тази тема е слабо проучена. Хора от много други народи са идвали да живеят и работят във Волжка България. Защото тук се печеляло добре от търговия и занаяти. Имало религиозна и етническа толерантност, както и ниски данъци. Това е описано от Ибн Фадлан, когато през 922 година пристига в Болгар. Храната им е най-вече просото и конското месо, въпреки че в страната им има много пшеница и ечемик. Всеки, който прибере реколта, я взима за себе си. Царят няма право над нея. От всяка къща на него дават по една самурена кожа. Ако царят заповяда на войската да нападне някоя страна, имат дял от плячката. За разлика от съвременните български управници, древните владетели са се движили сред народа си без охрана, се разбира от написаното от Ибн Фадлан. Когато царят язди, прави го сам, без слуга, и никой не е с него. Ако царят мине по пазара, всички се изправят, свалят калпаците си и ги поставят под мишница. Когато ги отмине, те поставят отново калпаците си на главите. Така постъпва всеки, който влезе при царя, бил той голям или малък, а също и децата и братята му. Основните приходи на двореца всъщност са били от данъци, с които обаче не е бил облаган народа, а чуждите търговци. Ако от страната на хазарите пристигне кораб в страната на славяните, царят се качва на палубата и пресмята товара му, взима 1/10 от него. Ако пристигнат руси или други от коя да е народност и карат роби, царят избира по 1 роб от всеки 10. Много народи са били претопени от българите и в двете Българии. И една от причините е била, че държавата се е грижала за поданиците си.
При многобройните войни, които са водили и Дунавска и Волжка България, не са сключвали мирен договор без да освободят пленените българи. А след войните с Константинопол, цар Симеон заявява, че ще седне на масата на преговорите, след като всички пленени българи бъдат незабавно и безусловно освободени. А каква ще бъде съдбата на пленените византийци, ще се реши по време на преговорите. Но съдбата на поданиците и на самите държави, Волжката и Дунавската България, е била в голяма степен предопределена от географското им положение. Дълги векове Дунавска България е бранела Европа от югоизток, докато през 14 век държавата не била унищожена от турците. По същия начин, но 100 години по-рано, Волжка България е била унищожена от монголо-татарите, които нахлули от Азия. Нито една тогавашна армия не е била в състояние да спре пълчищата, идващи от изток, и единствено смъртта на предводителя на монголите станала причина те да спрат в Централна Европа и да не продължат на запад. В земите на Волжка България след унищожаването на държавата се настанила Златната орда на монголо-татарите. По-късно в тези земи се обособила отделна държава. Тя останала в историята като Казанското ханство. То било конгломерат от различни народи, но повечето му поданици били потомците на волжките българи, които наложили исляма като държавна религия. През 1548 година обаче руският цар Иван Грозни повел кръстоносен поход срещу ханството и след 4 години война през 1552 успял да го покори. Това било началото на създаването на Руската империя. След падането на Казан, вече нищо не спирало русите да нахлуят в Азия и за няколко века те превзели всички земи между Урал и Тихия океан. Много от българските благороднически фамилии станали руски благороднически фамилии. Потомците на българите станали поданици на руския император. Инстинктът им да създават държави не се загубил и когато през 1917 година Октомврийската революция сринала Руската империя. Първият опит за създаване на държава отново бил в земите на Волжка България. Там местните народи създали република Идел-Урал, т.е. Волга-Урал, по подобие на американските Съединени щати. Но републиката просъществувала само 1 година и през 1918 била ликвидирана от Червената армия на болшевиките. А след това, през 1920 година, местните българи си легнали една вечер българи, а се събудили татари. С решение на Ленин в тези земи била създадена Татарската автономна съветска република. И всички етноси в републиката били обявени за татари. Днес републиката се казва Татарстан, а учените й спорят на кого са повече потомци – на волжките българи или на монголо-татарите. Татарите до сега смятат себе си за потомци на волжките българи. Те никога в живота си не са забравили, че именно българите са основните им предци. И естествено, нашият взор като археолози на първо място е насочен към проучване на Волжка България. Проучване на българските градове. В културните слоеве на българските градове, като в капка вода, се отразява цялата история на страната. Знаете ли, Волжка България в своето време е заемала много голяма територия. Не само днешен Татарстан, но и територията на Чувашия, на територии съседних республик и областей, в первую очередь Уляновска, Пензенска, Пермска области. Даже далеко в Пермской области, на Урале, чак на Урал се намират български паметници. За съжаление, до сега ние можехме да работим единствено на територията на нашата република. Паметниците в съседните републики и области за нас бяха практически недостъпни.
А на тези територии на нас са ни известни над 2000 български паметници. Но, за съжаление, в не повече от 50 от тях са провеждани разкопки. Огромната част от историята на Волжка България все още е скрита под земята. А паралелите с Дунавска България са още по-слабо проучени, смятат учените. Ние за сега малко си сътрудничим. Трябва да изучаваме паралелно вашата култура, българската и нашата българо-татарска култура. Трябва да търсим паралели. Сега какво знаем? Ето Биляр, вътрешен град, външен град, градостроителните традиции много си приличат. А по-нататък имаме еднакви думи. Например, у вас казват хубав, у нас хуб. Още професор Халиков казваше, че това идва от българските времена. Чешма, например, и много други думи, които не са тюркски, а български. Във вашия език има доста тюркски думи, останали от турския период. Това са турски думи от късен период. А трябва да се търсят думи, които ги има само при вас и при нас. Лингвистите и езиковедите имат широко поле за работа. Етнографите също. Има много аналогии в средновековието, но ние лошо ги познаваме. Едва през последните години местните учени са започнали да си задават и въпроса: къде е прародината на българите? Къде са нашите корени? Какъв е нашият произход? При нас такъв въпрос не стоеше. Едва в последно време се заинтересувахме от този въпрос. Аз ви казах. До сега ние работехме единствено в пределите на нашата република. Но през тази година ще тръгнем по вашите стъпки. Започнахме преговори с сибирските археолози. Имаме намерение да отидем и в Барнаул, и в Горно-Алтайск. За сега нашият изследователски район най-общо ще бъде Алтай. Ние отдавна знаем за хуните, първите исторически известни тюрки, за великото преселение на народите. Знаем, че българите са дошли тук, на територията на Източна Европа, заедно с хуните. Затова историята на хуните и историята на тюркските хаганати през 6-7 век е наша история. За съжаление, много късно се захващаме с тази тема. Ще преговаряме с археолозите в Алтай. Много искаме да покопаем. Много ни се иска да покопаем. Да търсим именно корените си. После вие сте отишли по-далеч от нас. В далечни страни търсите следи от българите. Следи от тюрките. Отивате към Тяншан. Този район нас също ни интересува, защото тюркската или българската топонимика там задължително присъстват. Щом има топонимика, тя не е паднала от небето. Значи там е имало тюрки, а може би и българи. За това трябва да се търси. И за това, за съжаление, сега аз не мога да отговоря на вашия въпрос. Парадокс. Българите са загадъчен народ. За сега. Къде е прародината на българите? И за нас това все още е загадка. Затова ще продължим по следите на този загадъчен народ. На изток. Изминахме 1000 километри. Срещнахме се с десетки учени.
И всичките ни даваха различни ориентири къде да търсим прародината ни. В Западен Сибир. Или в Алтай. В Източен Казахстан. Или в Памир и Хиндукуш. Всички тези райони са в Централна Азия. Сега не ни остава друго, освен да преодолеем планината Урал и да навлезем в Азия. Прародината ни би трябвало да е някъде там. Следващата неделя в Българите очаквайте Сибир. Живели ли са прабългари в Сибир и имаме ли още роднини там? Долината на река Иртиш, според някои учени, прародина на българите, както и мистичната планина Алтай, сочена от други учени като наша прародина. Ще видите и потомците на конните народи, които живеят в степите. Епизод 8. Конните народи. Единствено по BTV.